Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Пред още по-големи трудности се изправят сега собствениците на спортни зали. Александра Сапунджиева от Петрич приема с раздвоение заповедта на здравният министър залите за спортна дейност да продължат да бъдат затворени до края на месец януари. Остава предизвикателството как ще издържат тези млади предприемачи с месец добавка без да работят. Ами смесени чувства имам. От една страна си давам равна сметка колко е тежко положението от страна на вируса, но от друга страна пък ние как ще оцеляваме, вече не знам. Успяхме да спести може би някакви пари за един месец, обаче два месеца вече ни идват прекалено много. По никакъв начин не ни се помага или дори да има някаква помощ за малкия бизнес или микробизнес, както е в моя случай, тя е крайно недостатъчна. Колко са клубовете и спортни и творчески, които използват вашата зала? Имам само един клуб, който е под найем тук. Всичко останало аз си водя тренировките, но не е само това. Има някои деца, които си имат проблеми и които това, че в момента не могат да тренират, им се отразява много зле. Кандидатствали ли сте за нещо като подкрепа от държавата или въобще не влизате вие като млад предприемач в нито една от мерките, които трябва да се подпомагаща? Има една програма, по която можех да вляза, но те са толкова минимални сумите, че то се обезсмисля за самото кандидатстване. С цялата подготовка? Да, точно така. Това е. Александра Сапунджиева пребори коронавируса през месец септември. Беше също дарител на кръвна плазма и сама призова в социалните мрежи хората да даряват, за да спасяват човешки живот. Бори го и може би затова съм толкова развена относно мерките. Наистина си давам сметка колко е тежко положението, колко хора се борят за живота си в момента от страна на вируса, но пък остават и другите хора, които се борят за своето препитание. Защото ти като хванеш вируса, пак ти трябват пари, с които да си купуваш лекарства, които не са никак евтини. И не знам, мисля, че в момента сме в една безпрецедентна ситуация, в която не знаеш кое е правилно и кое е грешно. Но при всички положения за един млад предприемач, това малко те демотивира. Дошла съм тук от София с надеждата да направя нещо хубаво за града, но мене са ми вързани ръцете. Не само на мен, но и като цяло на всички хора в момента. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни качеството.